А, какъв хубав ден. Само да си седиш в ката и да не, не преш. Е, какво става, Банко? О, здрасти, Георги. Как си? Добре съм. Абе, ти знаеш, че не че си имат юбилей, бе? Така ли? Не знаех. Да, и то 10 годиш юбилей. Мали, много, бе. Да. Еми, ко чакаме? Айде да го чести. Честит ви юбилей. Уча се от нас в Антургуеб. Сега, може би не ни познавате и което не съм изненадан, но все пак искам да ви честитим юбилеят, защото вие сте най-добрите. И най-умните. Да, буквално. Продължавайте все така да правите образователни видеа и много хора да ви ползват сайта. Да, от Phantom Web. Айде, честит ви юбилей.